Чувстваш ли се разочарован, когато мечтите ти не се сбъдват? 3 години си лепях на картата на мечтите, на Бали съм, на Бали съм. Това ми беше голяма мечта. Но по здравословни причини всички пари заминаваха за това, после COVID дойде и тази мечта остана несбъдната. Дори се отказах от нея и миналата година не я залепих на картата си на мечтите. Но януари месец двамата с мъжа ми спечелихме 4 пъти повече пари, а любимата ми блогърка сподели, че прави ретрит на Бали. Мъжа ми склони най-накрая да отидем на Бали, защото му надух тотално главата за това Бали и 10 месеца по-късно отидохме на едно от най-красивите места на планетата, където въздуха мирише на цветя 24/7, има невероятни водопади, гледки към джунглата, пипнахме маймунки и какво ли не още не се случи, може да видите в другия ми профил, ще го тагна. А ако и ти искаш да манифестираш правилно мечтите си или искаш да подариш за Коледа на приятел карта на мечтите, то всички подробности са в линка в описанието.